За икономиката и за бизнес климата ще говорим, както и може би малко за предстоящата предизборна кампания. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Можем да говорим все още спокойно, защото предизборната кампания не е започнала и в този смисъл не съм длъжен да покана ваш пряк опонент, примерно, или нещо това. Подобно. Благодаря ви. Как изглежда бизнес климата в страната към днешна дата според вас? Бизнес климата в България продължава да изглежда относително добре на фона на войната, която се разразява в Украина. Видяхме числата и за първото, и за второто тримесечие. Растежа на брутния вътрешен продукт на България е забележителен на фона на числата, които виждахме от минали години. И това означава, че българската икономика се справя въпреки предизвикателството. Въпреки инфлацията, въпреки енергийната криза, въпреки ефекта на войната, нашата икономика се адаптира. Износа расте, индустриалното производство расте. Тази година имахме първи български еднорог, което е много добър сигнал и за високите за технологии у нас. Говорите. Точно така. Говорим за Payhawk. Сега, ако мога да отправя и политическо послание, представете си колко еднорози щяхме да имаме, ако последните 12 години се бяхме развивали с темповете на една съседна Румъния. Ако щете, една съседна Гърция, която преживява тотален фалит на държавата си. И въпреки това гръцки еднорози има доста. Румъния има много такива. За нас те са показни, че няма нищо специално в нашия регион, което да ни отрича последното място, където сме свикнали да виждаме България. Напротив, с една правилна икономическа политика и едно правилно правораздаване, България може да е много напред в икономическо отношение. Странно ми е защо не се съгласихте да се явите заедно с Демократична България на предстоящите избори. Вие се опитвате някакси да се разграничите от дясното пространство и да имате розова отцветка. Защо? Да я наречем лилава, ако трябва да контрастираме синьо и червено по повод на нашата заявка да бъдем центристка партия. Както и на предишните избори завихме, десни политики с леви резултати, център на българската политика, това до сега е отсъстващо звено у нас и за нас беше много важно. Да, ма е странно, защото вие сте фонд менеджери, вие сте финансисти, банкери, преподаватели в американски университети, завършили Харвард хора и изведнъж бам, ние сме розови, ми не сте. Всички ние имаме родители у нас. Всички имаме родители и прародители, които са пенсионери, които са учители, които са лекари в България. Нивото на доходи на тези хора е толкова плачевно след 12 години ГЕРБ, че няма как да искаш те да продължат да живеят по същия начин. Това е нашата лява политика. Тя е просто за едни по-справедливи доходи, тъй като у нас те са оставени в плачевно състояние след толкова години. Така че всички нас, независимо от къде идваме, това ни движи. Може ли икономиката да понесе такова скоростно вдигане на доходи, пенсии, минимална работна заплата и прочие неща? Ние оставихме бюджета на държавата с 1,5 милиарда излишък. Въпреки, че дигнахме пенсиите с толкова, колкото за 12 години бяха дигнати. Въпреки, че имаше увеличения за лекари, увеличения за учители, немислими неща до сега, които се случиха и остана 1,5 милиарда в бюджета. Значи може и може още. Може още много, стига да не крадем, да си го оставяме да ползват всички. Нямаме никакъв проблем. Ние сме толкова назад в класацията в Европа, че ако искаме едно истинско европейско ниво, имаме още доста работа. Да, има и контраргументи, че икономиката не расте със същата скорост, която растат доходите, или по-скоро ефективността на българската икономика. Ние сме много енергоемки, много капиталоемки, нали, влага се няколко пъти повече за производството на единица продукт в сравнение с конкурентните държави от Централна и Източна Европа. Това е едно от сериозните предизвикателства на нашата икономика. Това беше и причината, например, първата програма от плана за възстановяване и устойчивост, тези 13 милиарда прословути, за които говорим, да бъде именно технологична модернизация. 260 милиона, които ще бъдат отделени за българските компании да си модернизират машините, така че да станат по-конкурентно способни. В крайна сметка ние нямаме избор. Ние сме на световния пазар. Или българските компании ще станат толкова производителни и по-добри от западните си конкуренти, или няма да оцелеят. От гледна точка на енергетика, как може това да стане? Ето има едни Агрополихим се казва на Филип Ромба от компанията, например, която не е зависима от руски газ. Оказва се, че българската икономика е очудващо независима от руски газ. Въпреки, че ние в продължение на всичките тези години бяхме 100% оставени на руски доставки, показва се, че в рамките на 6 месеца можем да диверсифицираме. Може да имаме и американски доставки, и азерски доставки, вероятно и от още източници. Да, ама служебното правителство отказа танкерите.
Служебното правителство в момента има отговорността да осигури доставките на газ за България и цялата индустрия наблюдава много внимателно техните действия, тъй като газта започна да става сложна суровина в момента и на тяхно място аз бих разсъждавал много дълбоко преди да откажа каквито и да било вече договорени доставки. По отношение на ефективността на българските компании, наистина Агрополихим са компания, която е пример за това, как въпреки цените на газ в момента, при разработване на алтернативни енергийни източници, те успяват да бъдат изключително печеливши. Аз вярвам, че много български компании се движат по същия път, просто не са толкова вокални в това да изразят своите добри резултати и мнението си за енергийната политика през последните 10 години. Според вас в момента в ВМЗ Сопот какво се случва? Това част от предизборната кампания или има реален проблем? Трудно ми е да преценя, тъй като не познавам тази индустрия отблизо. Това, което знаем всички е, че тя все още е под държавен контрол и има сериозен спор относно числата. Това е основният проблем, май. Не знае дали... Трябва да се приватизира едно предприятие, като ВМЗ Сопот, например. Какво мислите по тази тема? През годините имаше много движение и в двете посоки. Защото то беше на загуба, след това беше на печалба. Но основното нещо е възвръщането на доверието на гражданите в отчетността и на държавните предприятия. Независимо дали е държавно или частно, особено ако е държавно, то трябва да се отчита пред гражданите. Каква му е печалбата, какви са му резултатите, защо е такава. И този дебат не трябва да съществува. Той трябва да бъде ясен и с цифри, които са изнесени пред обществото. За съжаление, в момента наблюдаваме повече спекулации пред медиите, отколкото реален икономически дебат, какво става там. Да. Според вас, може ли да бъде съживен капиталовия пазар в България с приватизация на държавни дялове и държавни компании? Защото още има такива и те са много атрактивни. Изобщо капиталовия пазар какво място заема във вашата политическа доктрина? Капиталовият пазар у нас е в своите ранни дни. Твърде ранни дни. Знаете, че увеличихме поне лимита за набиране на капитал от стартиращи предприятия на борсата, на малкия пазар BIM. Така, че е много интересен този BIM пазар. Този BIM пазар е... Интересен, защото дава възможност на по-малко компании да се финансират. Именно, да излязат на борсата, да се финансират публично, да станат достъпни за най-различни по-големи финансови играчи, което винаги е добре. Дали? Не само private equity играчите като фондовете, но и пенсионни фондове и така нататък могат да се включат, така че това е изключително добър ход. Заедно с това, самата регулация на българската фондова борса е далеч от европейските стандарти и за да можем да я развием, имаме доста работа там. Да. Как се отразява според вас войната върху икономиката на България? В никакъв случай не е само отрицателно всеки случай. Както се вижда, българската икономика се справя в тези условия. И тя се справя чудесно, растем с 4-5%, което е показано, че ние се адаптираме. Очевидно, земеделието у нас бунти, тъй като цената на житото се удвои и утрои, както и други земеделски продукти, торове, уражения комплекс се справя добре. И като цяло България стои добре на картата, така че войната в Украина всъщност не можа да предизвика щети в българската икономика, напротив. Знам, че скачам от тема в тема, ме е много любопитно по разни ключови такива въпроси, какво мислите. Селското стопанство и разпределението на субсидиите от Европейския съюз за селскостопански производители при нас се разпределят на база единица площ. Много хора от сектора се оплакват, че би било по-справедливо да се разпределят на база добив на декар, да кажем, или нещо подобно. Казват, че този модел в момента толерира развитието и финансовото благосъстояние на няколко определени фамилии, зърнари ги наричат, които владеят огромни количества земя в Добруджа, да кажем, и произвеждат зърно. И сега цените на пшеницата върват нагоре, те печелят и от това. Но по принцип в българското селско стопанство се твърди, че страдат производителите на плодове и зеленчуци, например. Тоест, че има нещо сбъркано в този модел, по който разпределяме милиарди от Европейския съюз в България. Вие какво мислите по тази тема? Първо е важно да избегнем инсинуациите. Начина, по който се разпределят европейските субсидии, зависи от Европа. Европа диктува начина, по който се разпределят. От скромното ми запознанство с тях, европейските субсидии по дефиниция от Европа се разпределят на площ. Така работят цяла Европа, включително и у нас. Тоест България няма свобода спрямо европейските субсидии да има друг критерий.
Ако България има собствени субсидии от националния си бюджет, там тя би имала свобода да ги пренасочи по различен критерий. Ако държавата реши да субсидира производство по количество производство, тогава е много важно, както всяка една дейност на държавата, да има много строг контрол. Защото ако ние даваме субсидии на единица площ, е сравнително лесно. Толкова площ, толкова субсидии. Но ако даваме субсидии на количество произведена продукция, тогава държавата трябва да има много ясен механизъм как контролира кой колко е произвел. Знаете, че в България контролната дейности не сме много силни в тях. Не сме, факт. Именно. Така че преминаването от една в друга система трябва внимателно да се обмисли, за да не създадем възможности за повече злоупотреби, отколкото премахваме. По отношение на големите производители на зърно, настоящите цени на зърното са толкова високи, че аз не мисля, че в техния баланс европейските субсидии имат съществено значение в момента изобщо. Не знам дали е така. Така ми се струва от беглото ми познанство с този сектор. Като заговорихме за зеленчуци и прочие, вашето правителство ще се запомни. Едно от нещата, с които ще се запомни това правителство, е разкриване на далаверата на капитан Андреево. Там какво се случва? Имате ли информация? Това, което виждам като наблюдател от другите ресори, е, че именно част от проблемите на нашите производители на плодове и зеленчуци са именно вноса на множество чуждестранни такива, и то със съмнително качество. Данните, които виждаме от аферата капитан Андреево, са, че много от тези са всъщност с много занижени показатели спрямо това, което Европа изисква у нас. Така че спирането на този тип незаконна дейност е едно добро начало, за да започнем да защитаваме българските пари. Съда отмени решенията и върна фирмата там. Какво ще се прави? Съда отмени решението на административна база, но съда не е казал, че тези договори са правилни или законни. Така че борбата ще продължи и тя ще бъде успешна, защото самата Европа е заинтересована да ни помогне най-после да има контрол на българските граници и в Европа да не влиза неауторизирана продукция със съмнително качество, вместо нашите собствени производители да могат да правят тук конкурентни продукти. Имаше дебат как български икономически модел, това в последните 2-3 години, да кажем, вървеше в публичното пространство, как български икономически модел се е поизчерпал и ние имаме нужда от нещо генерално ново и промяна. Вие бяхте министър на иновациите. Какво мислите, че би могло да бъде това генерално ново нещо? Български икономически модел доскоро беше базиран на евтина земя, евтино електричество и евтина работна ръка. Това беше стимул инвеститори да идват у нас, както български, така и чуждестранни, и да базират своите производства тук. С течение на времето и трите евтини ресурса в България свършват. И евтината земя, и евтиния ток, и евтината работна ръка. За да можем да сме конкурентно способни, ние трябва да започнем да привличаме у нас производства, които имат добавена стойност, на които не им трябва евтина работна ръка, а умни хора, които да работят там. Пример, наскоро оповестихме още по времето на нашето управление, японската фирма Nidec, които имат завод за производство на части в съседна Сърбия, но прецениха, че ще базират своя център за развойна дейност в София. Какво означава това? Това означава, че умните хора, инженери, ще могат да работят за създаването на новите продукти на японската компания. По този начин България започва да излиза на картата като място, където можеш да създаваш умни продукти, а не само да бълваш евтина продукция. В тази стратегия и бъдещите европрограми, които ние създадохме в продължение на тези 6 месеца, ще бъдат насочени много сериозни средства да се подкрепят български компании да използват научна дейност, създават по-умни продукти и български учени, които искат да създадат бизнес от своите разработки, да имат финансовата подкрепа да го направят. Не, тайна чайти сектор е един от водещите в българската икономика, вече с 5-6, може би 7% от БВП. Но голяма част от него работи на ишлеме, IT фирмите. Друга голяма част от него са така наречените кол-центрове, което пак е използване на високо квалифициран труд срещу сравнително по-ниска цена. Как виждате ролята на държавата в това да им бъде помогнато на тия фирми да минат на следващото стъпало? Смея се, защото ако говорите с бранша, една от причините, които те изтъкват за техния успех, че държавата не се меси изобщо. И ние смятаме да продължим това да бъде така. Ролята на държавата е да подкрепя успешните браншове, премахвайки административни пречки и създавайки нормативна уредба, закони, които да ги подпомагат. Редица от тях, слава Богу,
са вече задължителни за нас, за да получим парите от плана за възстановяване и устойчивост. Новия вид компания, личния фалит, закона за насърчаване на инвестиции, който предстои да се направи. Всички тези неща ще превърнат и тек сферата у нас в една по-лесна и по-стандартна спрямо европейските норми. От тук нататък, другата трансформация, която се наблюдава, е, че повечето от тези аутсорсинг компании постепенно също еволюират в хранителната верига и от компании, които дигат телефони, се превръщат в компании, които пишат код, след което се превръщат в компании, които създават продукти и започват да ги продават на всички онези международни клиенти, които са имали до тогава, което показва истинска еволюция на добавената стойност у нас. Разбирам. Аз съм сигурен, че вие ме улавяте в това, че се опитвам да разбера колко леви сте точно. И затова задавам такива въпроси, но според вас каква част от БВП трябва да бъде преразпределена през бюджета? Сега сме на около 40%, а имало предишни години, ако се налъжа, в които сме били и на около 38%. Къде? Опитвам се да разбера по принцип как виждате ролята на държавата в икономиката. Ще си спестя отговора на втория въпрос, тъй като не съм готов с число, но мога да ви дам друго число, което е важно относно колко сме леви или десни. Основният данъчен процент у нас смятаме, че не трябва да се променя. Българската икономика може да продължи да работи чудесно с 10% плосък данък. 10% плосък данък. Звучи интересно. Къде виждате възможност? Кое би могло да стане ракетата носител за българската икономика в следващите години? Именно новите производства, привличането на инвеститори у нас, които да създават батерии, соларни модули, да разработват нови продукти, иновации в хранителната верига, било то нови сортове, било то торове, било то химически продукти. Всичко това представи се включва особено голям размер у нас. Това е един от начините, по които работи политическата пропаганда. Веднага се прокраднаха някакви гласове, че тая работа с завода за батерии не е съвсем издържана от гледна точка на конфликти, на интереси и прочие неща. Политическата пропаганда си работи, но икономическия влак си върти. Така или иначе, голям завод в България вероятно ще се появи, независимо от коя компания, което и правителството да е на власт, трябва да поощрява чуждестранните инвеститори. И може би най-положителното нещо, което аз забелязах в бизнес климата през тези 6 месеца, беше настроението на инвеститорите, че нещо у нас най-после се променя. Най-после ние започваме да ставаме по-открити с бизнеса. Държавата се опитва да разрешава техните проблеми възможно най-бързо. Допускат се нови участници в обществени поръчки, което не се беше случвало десетилетия наред. Всичко това кара бизнеса да си замисли, може би е по-добре да си инвестирам парите тук, отколкото на друго място. Но този политически риск ние трябва да можем да го балансираме с една политическа стабилност. 6 месеца те видяха едно положително развитие. Държавата трябва да продължи да излъчва тази стабилност и занапред. Ако с демократична България не успеете да съберете 121, ще ви се наложи вероятно да се коалирате с БСП. Госпожа Нинова обаче казва незабавни преговори с Газпром. Как ще преодолеете различията по отношение на политиката, която България трябва да води спрямо Русия, например в един такъв момент като сегашния, който води до доста сериозно така обществено противопоставяне на мнението. Така е. Войната в Украина постави българското общество пред много сериозно изпитание, тъй като ние всички храним любов към Русия, но за съжаление тя в момента се управлява от Путин, който има изключително агресивна политика спрямо Украина, още от 2014, когато превзе Крим и сега продължи с цяла Украина. В това отношение политиката на България беше изцяло обвързана с Европейския съюз, както в подкрепа на санкциите, така и в подкрепа на цялостната и политика да назовем нещата с истинските им имена. Това няма да се промени и в една бъдеща коалиция, и въпреки, че БСП имаха своите възражения и предишния път, в крайна сметка намерихме формулировката, с която страната вървеше напред, без да влиза в конфликт с европейските ни партньори. Добре, според вас в настоящия момент трябва ли да се преговаря с Газпром? В настоящия момент няма нужда. Защото имаше хора, които угоднически питаха посланик Митрофанова на Шипка,
може ли да бъдат възстановени доставките, може ли да ги плащаме не в рубли и така нататък. Така. Разговорите, отношения, енергийната сигурност на една страна са изключително важни. И това, което всеки един, който е начело на страната, трябва да разбере, е, че енергийната сигурност на България и на всички българи е първи приоритет за всяко едно българско правителство. Това, което се случи с Газпром, беше изключително сериозен проблем, тъй като България не е спряла договора. Ние чинно си заплатихме редовата сума и очаквахме да получим газа, който е договорен с тях. Когато енергийната сигурност на една държава зависи от един доставчик и той едностранно спира този договор, по каквито и да е причини, изцяло политически... Това е ясно и е говорено много пъти. Това, което мен ме притеснява, е, че вие стигнахте до някъде в еманципацията на България от руски въглеводороди и сега може би ще има ход назад по време на служебното правителство. Служебното Ако правителство... вие управлявате, какво ще правите в тая посока? Ние показахме много ясно какво правим. Намираме различни източници на газ, така че да не зависим само от доставчика, който е спрял нашия газ. Ако Газпром размислят и решат, че можем да си платим както е по договора, който съществува, той не е анулиран. Те спряха доставките. Ако можем да си плащаме по него както и досега, това е единствения разговор, който би могло да има с тях. А ако Газпром продължава да бъде политическо и военно оръжие в ръцете на Путин, трябва ли България да купува газ от тях, така че да финансира инвазията в Украина? Разбира се, че не. България ще продължи да купува газ там, където тя е налична, за да можем да задоволим нуждите на българската икономика. Както видяхте, първите 7 танкера бяха договорени за много кратко време. Да. Добре, какво да кажем в заключение? Опрекваха ви в това, че правителството управлява хаотично. Това беше, може би, защото бяхте цели 4 партии в коалицията. Бяхме цели 4 партии, бяха цели 3 кризи, които трябваше да преминем заедно. Грешка ли беше това, че някак си феодализирахте управлението и всяка партия отговаряше за конкретно министерство и надолу замминистрите също бяха от същата партия, някакси феодално беше? Бих го нарекал феодално. Имаше министерства с смесени състави, като например Министерството на земеделието. Освен това, коалиционният съвет редовно обсъждаше различните политики. Може би за финал бих искал да успокоя всички български граждани, специално по отношение на енергетиката, че както миналата зима българското правителство намери формулата и с цената на 4 милиарда ние успяхме да балансираме както цената на електричеството, така и цената на газа, така че и гражданите, и икономиката да се справят с ситуацията. Следващата зима по същия начин ще успеем да посрещнем всички нужди. А можете ли да успокоите онази част от хората, които се тревожат за това дали България ще запази своята евроатлантическа ориентация? Няма никакво съмнение, че... Необратимо ли е това? Това е необратим избор на България като геополитическа ориентация и няма никакво съмнение, че както членството ни в НАТО, така и членството ни в Европейския съюз не подлежат на никакъв дебат. Това, което трябва да направим спешно, е да продължим със следващите стъпки в нашата евроинтеграция, като членството ни в Шенген и членството ни в еврозоната. Категорични ли сте за еврозоната? Категорични сме и срокът от 1 януари 2024 година тик-така. Добре, благодаря много. Благодаря. Желая ви успех. Бъдете здрави.